Hora asam Robin Bege. Idnes toa e noviat mi kanal, който аз ще снимам геймплей видео. Ето ме е. Каквите геймплей бе? Ще правим влогове. Така. И снимаш ли Shadow? Да. Така, това е моя нов канал на име Робин БГ, защото аз съм Робин. И в това видео ние ще правим лицеви отпори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. И докато скелета беге, не, докато брат ми дойде, той се казва скелета. Ще си поговорим. Поговорим за мене, както и за SB Shadow. Хай! Здравейте, хора! Аз съм скелетче! И в това видео с брат ми ще играем на разлика между активен, скучен и готин. Естествено, че аз съм готиния и активния, това е само мързелив и скучен. Защо така смияташ го? Зато, айде видим колко лицеви ще направиш, бе, тъпчо. 56, 57, 58, 50... Косата ми! Нищо да продължа, 58, 59, 58, 59, 60... We are the champions. Oh yeah. Забрави! Косата ми падна! Ха-ха-ха, вече съм по-спокоен. Ами, ти продължай да снимаш, аз мисля, че ще легна. Ставай, бе, глупчо. Пип-пип! Ела ми, помогни! Камерата падна! А, така. И така. Искам да се абонирате за мене, да ми харесате видеото. И под клипа на Пламен аз ще давам линк за моя канал. Ще се казва точно на английски. Robin BG. Чакай да фокусира. Що не фокусира, бе? Камерата отново падна. Ела ми помогни да я вдигна, бе. Камерата два пъти падна. Ти какво правиш тук? Стоиш си, лежиш си. Ръката ми! Както виждате, това ми е ръката. Нищо. И така, чакаме да фокусирам. И отново падна камерата. Вдигаме за последен път. И така, хора. Това беше от мене. Абонирайте за мене. И за SB Shadow Boy, който ще ми режисира видеото и ще ми помогне за сцените и за всичко. Чао! Пип-пип-пип-пип-пип-пип. 57, 58, 60, 70, 80, 90, 91, 92, 93, 40, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700.
300. 301. 302. E... Tiene esto, o si lo tenéis. Stop. Pum, choque. Ah, ciao, Jora. Znajdź to na posiłku, dos poro.